Когато вчера се изтървал самолета за 5 минути, такава 5 ездите колати, че си дошъл часа по-рано с метро. Спехме в Истанбул. Сега трябва да си намеря следващия полет. Вървят из това летище в Истанбул и мисля, че само докато вървя и качвам. И това е просто малък пример за това. Иска да си намеря в дочифрито това сурови ябки. Имаш само лукуми, мадафака. И за това просто продължаваме към гейта. И те така. Това е, може би, най-якото летище, на което съм била. Не, че съм летяла изключително много, но ми направи прекрасно впечатление колко добре е организирано, чисто, спретнато, изобщо всичко е топ. Гледката над нощен Истанбул е спираща дъха, а сега е време за вечеря и сън, разбира се. I made it! И багажа ми също. Така че, let's go! От $60 за евро за летището до Канди. Всъщност се договорихме за около 32-3, което е доста добре, защото са около 2 часа и половина път и ще съм с кола, куфара ми е в багажника и съответно има климати. Само едно бързо включване да направя и да споделя шофьора на таксито колко е мил. Спря, донесе някакви информационни услуги, заедно с една водичка и чорни. Ето го пича, номер 1 е. Тук хората са много мили и гостоприемни. Ето как ме посрещна моят хост в първият ми дом. Hello! Това е моята стая. И понеже по някаква абсолютна случайност аз учих точно за тяхната нова година, която всъщност се ръководи от зодиакалния календар. И когато последната зодия преминава в първата, те честват нова година, дори е в определен час през самата нощ, не е както при нас в 12:00, нали, да посрещнем, ами всяка година е различно. Тази година мисля, че е било около 3 или 4 през нощта, нещо такова. Цялата джунгла просто се чуваха само пиратки, бомбички и всякакъв такъв тип извращения, на които аз изобщо не съм фен. Но поради тази причина всъщност трябваше първата ми вечеря да е в къщата, за да има все пак какво да ям, защото абсолютно всичко беше затворено. И всъщност не беше лошо. Имаше 2 много малки парчета, някакво пилешко, което разбира се беше пикантно, но we need protein, so изядох това пилешко, въпреки че не ям пилешко, а всичко останало беше някакъв вид ферментирали зеленчуци и разбира се ориз, но по-добре от нищо. Докато бях на вечеря, се запознах с 2 масладури от Англия, 2, които всъщност им предстои да се преместят да живеят в Австралия и са напуснали работа една идея по-рано и са решили да обикалят 2-3 месеца преди да започнат наново, което е супер готино. Бяха много мили, прекарахме си доста добре на вечеря и всъщност ние продължихме в тотално различни посоки и тяхното приключение тук в Шри-Ланка вече беше към своя край, но пък беше изключително приятно да се запознаеш с млади и готини хора, така че тази вечеря всъщност беше точно това, от което имах нужда след дългия път и странното ми джетлаг състояние. Те просто ми помогнаха да се върна обратно към себе си. Добро утро! Хайде да закусим заедно и към последните неща. Това е нещо сирен кош. Гледам меговия. Yeah. You said you don't know. Okay. Okay. And you don't know.
Thank you. Guess what? It's spicy. What is spicy? And this is spicy. Yeah, this yeah. Не знаех си, че ще бедствам с лютото тук, но си представях поне, че няма да е на закуска. Already added milk. It's with milk? Yeah. Okay. I give you milk powder. Thank you. А с тези сладури от закуската 2 дни по-късно се засякохме на Бидурунгала Рок горе. Thank you. А това нещо прилича супер много на гюзлеме, но вътре просто няма сирене. We have something similar in Bulgaria. Huh? We have something similar in Bulgaria, but the only difference is we have like white cheese inside of it. Okay. White cheese sounds good. Yeah. It's traditional. Nice. I think maybe it came from Turkey because we were under their ruling like 500 years. From Turkey, yeah. Yeah. Okay, their family. 1, 2, 3. Hey, baby! А това е гледка от езерото в Кенди. Супер красиво. Аз и Кьоравите ми очи в първия момент си помислих, че този приятел е гущер. Този приятел гущер си помислих, че е пръчка и като мръдна направо. My God. Hello. You're such a big boy. Ей, така се чувствам през цялото време. Гид не се обърна. Да видим, ще го оцелея, не? Very nice, Sri Lanka. Yeah, it's very nice. Ой. Ама това тук нали се сещаш, че е мотор с обща каска. И къщата, в която бях отседнала, беше в високата част на града. И тук денивелацията беше невероятна. Общо взето бях легнала на задната седалка. Ето какво получаваш срещу $10 на вечер в Кенди. Първата ми спирка след харакирито, което си направих с самолетния билет, ще бъдем on a budget. Това е принцеския ми балдахин. Простете кочината, но утре сутринта си заминавам. Огледалото не е много чисто, но толкова за без пари. Столче, вентилаторче и самостоятелна баня с тоалетна. Общо заето положението е много добре. Това е бойлерче за топла вода, душчето и като цяло стаичката е супер приятна. И сега ще покажа и общите части. Ето, излизаме в общите части, като искам да споделя, че това е малко по-далеч от града и всъщност много се радвам, че взех това решение, защото града не ме изкефи изобщо, обаче тук джунглата, природата са мега яки. Имаме на разположение нали, чашки, чинийки, вода за пиене и кана за да си направим различни чайчета. Тук има и кафе, една маса тук. Тук имаме хладилник за да си оставим нужни нещица и съответно още посуда, микровълнова, който иска, разбира се, както казах по-рано, сервират вечеря и обикновено вечерята и закуската се сервира тук в общите части. Ето там има и супер кют тераска, на която заснех една йога сесия, която ще видиш скоро. Еба какво е пък това небе да си сготвиш шампот яйца? Това път апгрейдваме, ще добавя още една рецепта с яйца от списъка ми. Бъркани яйца в микровълнова. Yes.
Не видим как ще излезе цялата тази работа. Сложих малко масло, солче и газ. 30 секунди. Вадиш. Бъркаш малко. Връщаш обратно. Има надежда. Има надежда. Да изпробваш нова кухня е страхотно. Но също така е страхотно да не ядеш само въглехидрати. Ето ги яйцата ми в микровълнова. Не изглеждат толкова ужасно. И тази чувчица, която смятам да я напълня с тези яйчица и с това тофу. И още една бележка. Хапвам на терасата и тая вечер. Просто температурата е невероятна. Мисля, че около един час се лееше бесен гръмотевичен дъжд. И сега просто е страхотно навън. И дори няма гаджинки, дето да хапят. Не съм се пръскала с нищо. И съм all good. Тук ще споделя и няколко кадъра от йога сесията, за която споменах по-рано. Мисля, че се получи много лека и приятна. Нямам търпение да я споделя с теб съвсем скоро. И за финал ще използвам времето, докато изтривам този тежък ден от себе си. Защото все още мисля, че се адаптирам с жегата и най-вече невероятния задух тук. И честно казано, доста ми влияе. И освен това, мисля, че още джетлагвам и с нощи съм спала 3-4 часа, може би, евентуално. Но нека да направя едно обобщение. Мисля, че Кенди не е моето място. Супер много ме изкефи природата и просто мястото, на което съм отседнала, то не е точно в града, то е все едно отгоре над града. И е мега яко, защото е в джунглата и е тихо и е спокойно. И виждаш птички, едни такива като малки катерички, разните му маймуни. Днес се срещнах с семейство маймунки, бяха много сладки. И изобщо, нали, природата е мега яка. Но честно казано, това, което видях от градчето, не ме изкефи особено много. Не го усетих като моето място. Езерото беше доста готино, обаче някакси не са го направили така, че да си го енджойнеш. Има пейки наредени, нали, около самото езеро, но те буквално са на улицата, където е мега много трафик, мега много улица и малко се губи идеята на езерото, на разходката. Така е, че има готино храмче точно до самото езеро и също така... Само секундичка. Добре. Не е добре, нещо ми се размества в телефона, но да кажем, че е супер. Има храм, който е до самото езеро. Там е и банята на последната кралска династия на Шри-Ланка. Нали, е била всъщност. Сега долу е доста разбито, но пък който има интерес може да седне на втория етаж и да изгледа едно видео за самата сграда, за семейството и така нататък. Аз не го изгледах, така че не мога да дам повече подробности. Но природа 10 от 10. Като усещане за град не ме изкефи особено много. Утре сутринта си хващам, забележете, автобус и изчезвам от тук. Ще се включа от новата локация, която е още по-навътре в джунглата и нямам абсолютно никакво търпение за това. Сега продължавам с вечерната си рутина. Чао от мен и до следващия път.